Здравейте! За това кратко време, което имам тук, искам да споделя едно слово, което се надявам за някой да е наистина актуално. За други може би няма да е толкова актуално. За други ще може да го отхвърлят, но това няма никакво значение. Лично за мен всяко слово, всеки вид размисъл, който се отнася за вярата ни и реалния живот, е актуален. За вярата ни, реалният живот тук, днес, сега на тази земя е актуален. За нашето бъдеще на тази земя е актуален. Това не означава, че ние живееме за днес и сега, но от друга страна, ако не можем да свържеме вярата с реалността, с реалните сблъсъци, с реалните неща, които се случват ежедневно, ние някак си не само, че изглеждаме странно на хората, на всеки човек, но и самите ние изпадаме в противоречие с себе си, с това, което четеме, и изведнъж казваме: добре, какво става? Защо? Защо се получават такива разминавания? И в един смисъл това може, тези разминавания между вяра и реалност да ни отделят от Бога. Другия вариант е не да ни отделят от Бога, а да ни забият в трета глуха. Някъде във ъгъла, там където ние си живееме духовния живот, който обаче няма нищо общо с реалността. Истината е, че аз това не вярвам. Не вярвам в това, че нашата вяра, живота ни с Исус Христос няма нищо общо с реалността. Напротив. Мисля си, че нашата вяра е актуална за днес и сега. Мисля си, че Библията като Божието Слово абсолютно включва актуалността на днешния ден. Стига да искаме да го намериме, стига да търсиме и искаме да я намериме. Аз лично съм изпадал в противоречие със себе си, когато съм изгубвал реалността. Когато вяра, духовност и реалност са в две различни посоки. Тогава човек не се чувства окей със себе си. Тогава човек се чувства в противоречие. Има два варианта. Или да се затвори и да каже: това е света, това е лошо, аз ще си продължа в моя духовен живот. Да се затвори и там някъде се забие в цялото това нещо и да си продължи един такъв живот, който със сигурност няма да го удовлетвори. Понеже за мен е една от ключовите молитви е молитвата на Исус към Отец, преди той да отиде на кръста. Какво каза Исус? Отче, не се моля да ги вземеш от този свят, но да ги пазиш от лукавия. Исус с това казва, че ние не трябва да се отделяме от този свят, в смисъл като личности, като грях, да, но не и като личности. Не и да живеем някакъв аскетичен живот, духовен живот, който е несъвместим с реалността. Исус Христос искаше Бог да сложи на протекция срещу дявола, срещу Сатана, и ще временно ние да имаме силата, единството, разбирането, че трябва да живееме в този свят, да живееме в реалността, във времето, в промеждутъка от време, което сме родени и ще умреме, да живееме един реален, смислен, вдъхновен, доколкото е възможно, живот на вяра, сила, пълни с Божия дух и същевременно абсолютно в реалността.
И си мисля, че това е нещо, което мен лично ме вдъхновява. Да разбера как мога да живея адекватно днес и сега. Как мога да живея живота си, без да вярвам в някакви балони, в някакви розови облаци, без да слагам вярата си на някакви неща, на които в един момент ще ми коства много болка да разбера, че няма да се случат. Мисля си, че това е актуален въпрос за всеки един вярващ даден момент да си зададе. Живота е кратък, наистина. И колкото по-скоро узрееме да си зададеме този въпрос, мисля си, че ще имаме възможност да изживееме един наистина победоносен и адекватен живот, да кажа адекватен живот на тази земя. Понеже ние сме свикнали до толкова с изразите победоносен, успешен в Господа и еди какво си, не искам дори да ги споменавам в момента, понеже някои изрази веднага предизвикват готови картини вътре в нас. И аз нямам абсолютно предвид победоносния живот, за който сме чували толкова често. Макар и наистина да има голяма доза вяра в победоносния живот. Той не е някакъв живот без падане, той не е живот без грешки, той не е живот просто живот, където ние ще сме някакви над всичко и просто нашата дума ще се чува навсякъде и ще правим някакви, ще превземаме градове, нации. Какво да ви кажа? Какво да ви кажа? Победоносен живот е за мене да живееш абсолютно адекватен и актуален живот. Да живееш този промеждутък като човек, който първо, преди всичко е победил себе си. Преди всичко е разбрал какво е Божието царство. Кой е Бог за него и какъв е смисъла на цялото това нещо. Какъв е смисъла на този живот. Това за мен е победоносен живот. Не е някакви велики дела, които може да се случат, може да не се случат. Исках да си постеля за това, което ще говоря следващия път. Исках да предизвикам хора, да предизвикам чрез тези размишления интерес. Искам да знам има ли интерес, дали хората се интересуват, дали има хора стигнали до място на търсене. Място, където агонизират вътре в себе си и казват: Господи, не искам вече фрази, Господи, не искам вече облаци, да лета в облаците, не искам вече някакви звучени фрази на вяра, които когато просто ги говоря и те ще се случат. Не искам някакъв живот, който абсолютно не е съвместим с реалността. Писнало ми е, искам да живея адекватен живот. Искам вътре в себе си да усещам мира на Господа. Искам вътре в себе си дълбоко да съм убеден за смисъла на този живот. Искам моята вяра да не претендира просто с думи, а дълбоко да усещам убеждението, откровението на Божието Слово. Смисъла да не е в ума ми, а смисъла да е дълбоко в духа ми, в сърцето ми и да прелива. Хора, които агонизират за това. Хора, които не искат просто да са в духа. Хора, които искат да разберат повече за
вярата, Бог, Словото на Бог и реалния живот. Да не разделяме всичките тези категории, а да може да има мир във всяко едно от тях и да живееме във всяка една от тях. Да не бягаме от реалността, а въпреки нея, въпреки понякога трудната, тежка реалност, брутална реалност понякога, все пак, поради вярата, да може да си изправим лице в лице с нея и да се опитаме да продължиме напред. Да разгледаме някои стихове, някои моменти в Словото, които лично на мен ми правят впечатление. Да разгледаме, може би, Словото по начин, малко не оптимистичния начин, а по-скоро реалистичния начин. Понеже аз си мисля, че Словото съдържа и от двете. Словото съдържа и оптимистичност, и голяма доза реализъм. Когато ние можем да съчетаем тези откровения, ние ще станем по-силни, ще знаем повече за света около нас. Хора, които искат да разберат света, според това, което Словото говори. Света. Да разберат себе си. Които няма хора, които вече до такава степен им е писнало да живеят този понякога по-посредствен духовен живот, просто молитва, нещо там става, обаче вътре в себе си ги е страх да се изправят срещу тези сериозни противоречия, които се надигат. Понеже в самото слово има противоречие. Самия свят, самия живот е пълен с противоречия. Противоречие не означава гаф. Противоречието може да е начало на ново разбирането на противоречието, може да е начало на нова зрялост. Да се изправи срещу противоречията в себе си. Ама аз мисля, че е така, аз това знам, това съм чувал, виж какво се получава, съвсем други резултати. Това са противоречия. Те не са там в един момент да кажем, не, аз няма да мисля за тях в името на Исус Христос. Аз оставам в истината и си вярваш старите неща. Окей, ти можеш да го направиш и това. Но другия вариант е, който аз предпочетах и за който искам да споделяме и да говориме и да комуникираме, е варианта да се изправиме да се изправиме срещу тези противоречия без страх. Че вярваме в това, пък се получава друго, без страх. И да ги разнищиме. Защо? Къде е проблема? Защо се получава така? В нас ли е проблема? В нашите разбиране ли е грешката? Без страх. Понеже Бог казва, че който е от към Него, всичко се действа за Негово добро. Успех много скоро ще започна да споделям на тази тема.